Много предатели, брат. Много. Уморих се, честно. Нищо ново под слънцето, брат. Улица да ме беше майка. Безброй нощи се чудех какво трябва да се направи. Търсех истината, не похвали, облаги или награди. Но когато я видях ми се прегради. Явно старите гангстери на времето бяха прави, Трябваше да чуем какво имат да кажат. Дори философа мълчи и щом говори стажат. Не важат повечето приятелства от детството. За някои от нас те бяха семейството. С нежелание много смели сърца ще се откажат. От мечти почти сбъднати, щом без брата се окажат. От кучета верни ще станат вълци. Освен бебащия, само гузния се кръсти. Говорят е полека, за да станеш, че имаш и друг вариант, освен чакал да станеш.